Так му ще снимаме. Чакай, ма дигни малко, мама. Ето, като тръгнала на другата. Да. Ще да бе. Ами, снима ги на баба ти ги прати, мамо. Добре, ще ги снимам просто. Какво? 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 Нека му да въздух да му влиза, му отваряме. Да. Затова ли да ни има студено? Че те сега се чудят какво става. Гладни са мъжната, не трябва Там да има още в кашона. Тези отчун. Има още? Чакай едно на 2 седмици. Я да видиме. Аха! Има това в оня кашон на 2 седмици. Едно приеде. Я да видиме. Ето къде се скрили под лампата. И да изкуствено петленце му сме турили да се ради да играят. Гледай ги. Чакай, че не мога да фокусирам. Под лампата